Гери, аре, моля те, давай. Айде, давай, да пуки, аре, влизай, пъй ти, бе. Айде. Айде, давайте. Беги, бързо, бяги. Бяги ти, бе. Кой ще ради на 5 минути за нас? Шкафа, дами и господа. Абе, вие видяхте ли, като изпреварахме кошера, че не беше сам в колата? Оли, с момиче ли беше? Ще видим. Гери, хижара каза, че кучето не може да остане вътре. Пухи, пусти. Здравейте, аз съм Стефка. Дани. Здравей. Гери. Кошер, този път те изпреварих, взех най-хубавата стая. Ей, подаръка. Ние съвсем се отплесаме. Какъв подарък? А, партито само по себе си беше достатъчен подарък. Това от всички нас. Ние много те обичаме. Честит рожден ден. Честит рожден ден. Благодаря. Айде, тъкмо и ние да разберем какво е. Я ми помогу. Това сериозно ли? Нали така пише? Хора, много благодаря аз. Майко. Хора, много се извинявам. Чакай, майко, съжалявам да не стигам. Хора, аз сега ще дойда. Брат, какво си взел? Аз не съм я виждал разплакан от 15 години. Ние иззехме всички заедно. Едномесечен курс в Рим, по моден дизайн, изучаване на италиански език, карта транскарт с пари за престоя и като ти свършиш парите, ще и паташ от телефона си. Добре, тя що така се развълнува? Защото модата е мечта, брат. Ти най-добре трябва да знаеш. Уважаеми приятели, кошер, моля ви, не дейте, събрал съм ви за една прекрасна изненада, за най-прекрасната и хубава и сладка сестричка, моята сестричка, от най-милия брат, моля ви, задръжте сълзите си. А! И? Пак от тефтиници си взел, ей! Нещо е замръзнало. Пухи. Разстрой пухи, бе! Ей! Ай си тихо, си влизаме вече, чисто дело. Абе, пухи, ела. Сис? Чего ли си за израза, забирам те. Леко да не падне сам. Означава, взимам те. Чудовище! Плашиш ме! Чакай! Топка! Ти си чудовище! Глупости! Бъркаш, вадиш, водиш! Триъгълник, масон! Да, кръгъл вампир! Ма не, кръгъл вампир няма! Вампир с топка! Баскетболисти! Дай пас! Не, глупости!
Давай. Ти си стабилна. Куфар. Квадрат. Не, правоъгълник. Врата. Врата. Кръгло нещо, върти се. Той е диджей. А, под водата, под водата някакви неща. Под водата, водолаз. Водолаз. Пуканки! Пуканки! Айде, обяснявай! Не, не, чакай! Просто не разбирам. Дайте, малко остава, някакви секунди! Айде, бързо! Секунди, бързо! Секунди! Мак! Листеч! Микроволнова! Толкова не можа да се сетиш! Мерби, ти пречеш! Е, така, айде, айде, давай, давай, гисме, давай, взимай, взимай! Толкова не можа да се сетиш! Айде, ми как да се сети? Ма не се прави така! Айде! Чакай да гледам. Давай. Чакай се. А така, точно. Е, едно нещо да свършиш. Давай. А така. Давай, давай, давай. Точно така. Какво правиш? А, отварям бутилата. То това е бамин. Чуди се. Много смешно. Точно така продължавайте смешките за... Квадрат. Отварям. Такова, сейф. Кво е това? Бомба. Готвя. Бухтички. Пека. Давай, давай. Марширувам. Хлъзгам се. Какво прави, смес? А, плач. Да. Не, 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 брат. Не. Това е думата. Та пак. Събличам. Що се обличаш? Обличам. Разсъбличам. Преобличам. А? Супер си. Ядеш, готвиш. Китайско. Чия? Няма да ми... А, не, няма такива. Няма такива, не. Прета. Да! Айде! Ай, бяха супер лесни, какво? Е, какво супер лесни? Тебя ще спада, плача на мен и спада микрофонова. Де я плача само? Аз съм мъничко човече, на лицата смъртен враг. Зная джудо и карате, що съм учил по света. Ще ги разбереш, да, ще ги разбереш. Ти няма ли си... Детство ли? Детство. Детство мое... Е, не. Така си ми... Това не... Ти вече не ти трябва. Чакай малко! Чакай малко! Идва приказния влак с... Запах тя... Към далечни страни, избери си вагон. Си ти и една. С колата ли? Мечта от... Стептизорка. Стептизорка. Между другото, чакайте, чакайте, нещо четох. Не знам. Чела, що лъжиш, бе? Що ни лъжиш? Знаете ли, че катериците имат много по-различна философия от смисъл? Май няма даже философия. Източни бойни. Те... Забравих, кой искам да кажа. Ще говоря. Бе, дайте, бе. Оф, аз не мога повече. О, не, не. Остава. Роднини ли сме вече? Моли си толкова бутва, бе. Девствен.